Здравейте хора, аз съм Митко. Помощ, преследват ме. Само може да речите нас. Помощ! Здравейте хора, аз съм Митко и ще си говорим за страшните филми. Първото, което трябва да знаете за страшните филми, че най-смелите ги гледат по всеки ден. А пък най-пазливите никога не ги гледат. Някои хора ги гледат, дори да са пазливи. Но това вече няма нищо общо. Както и да е. За сметка на други хора, страшните филми не са толкова страшни. Да, има и не страшни филми, като страшен филм. Там има страшни неща, но не е толкова страшен. Както и да е. За страшните филми трябва много да се изисква кураж. Например, ако видите, че в коридора на лампата ви премигва, не дейте. Със сигурност ще умрете. А пък когато призовавате духове или други демони, не дейте. Със сигурност, ама със сигурност много ще умрете. Както и да е, това беше от мен за страшните филми. Абонирайте се, оценявайте, коментирайте и чао!